Разбира се, онези осъдителни реплики. Как е възможно едно бебе да бъде изоставено? В същото време вие, хората, които представлявате фондацията, помолихте да не бързаме да съдим, защото не познаваме историите на тези деца. Какво се случва всъщност, след като едно бебе попадне в вашата прегръдка или в прегръдката на вашите колеги, които се грижат за децата настанени в двете малки къщи? Оттам насетне, какво предстои за тези две малки бебета, да речем? Точно така е. Не бива да съдим това, което ние искаме всички около нас да разберат и самите ние правим, е да се поставим на мястото на тези родители и на тези малки бебета в случая.